Едно, две, три. Вижте, това са пукаки, не за първи път ще ги пробвам. Ние сме брат и сестра и сме испанци. Оля. Знаете ли защо направих ето тази реакция? Защото забелязах, малко не ми добре, харесаха. Ама пак са вкусни. Но те са ти вкусни, аз замалявам много и... Я да опитам твоите. Да опитам вече. Едно, две, три. Но са боя вкусни. Бая са вкусни. Все едно си стига. На това давам 10 до 10. На това 9 до 9. 9 до 10. 9 до 10. Аз това му давам милион на 10. Това е видеото да съм гледала, май. Не знам, това е... Да сме гледали. Ще го спреш. Ври пълна на там, аз да се гледам. Това да си червиш устата. Ей, сърца ми е кафява. 41. Дънките ми са... 43. 44. 40 и 50. 45. Това са пари, ма. 45. 45, това са пуканките. Ти вече ги даде. 46. Моята 46 неща. Като тебе. Пуканката ми. След малко трябва да си лягаме ние там. Но то... Моето спълня е там, а нейният спълня е там. А ние сме в една спълня. Не. Чакай да ви покажа къде е.